на 70-те години възникват няколко конфликтни ситуации между Народна република България и Република Турция. Стига се дотам, че Тодор Живков удря шамар на турския премиер. Тази случка не се разпространила през медиите в България, защото Живков градял добър образ пред българското общество. Много турци, обаче още помнят тази обида. На територията на нашата страна са били засечени множество дейности на турските тайни служби. През 73-та Тодор Живков заплашва, че можем скоро да започнем с масови арести на турски шпиони. Така заедно с възродителния процес Държавна сигурност извършва хиляди залавяния и разпити на хора, които са заподозрени в съучастие с турски агенти на територията на България. В края на 1977 година Държавна сигурност арестува 16 турски шпиони, които са разполагали със специализирана техника и екипировка. Турските агенти са извършили и убийство на български войник, който разкрил двама от тях. Под претекст да се обсъди възродителния процес турската държава кани Тодор Живков в Одрин на дипломатическа среща. Реалната причина за това била договаряне на условията за освобождаване на турските агенти. На 2 август сутринта Живков пристига с антуража си в турския град и е посрещнат от Демирел с всички почести. В началото разговорите преминали с добър тон, което било характерно и за двамата политици. Когато започнали преговорите, Живков отговорил, че Турция няма какво да предложи в замяна на свободата им. Демирел предложил различни отстъпки от страна на Турция, но Тодор Живков обяснил, че България няма гаранция тези отстъпки да останат и след освобождаването на шпионите. Демирел останал без козове и казал, че Турция няма да търпи такова унижение. Ден след вдигането на оръжейното ембарго от САЩ над Турция той имал самочувствието да намекне за военна заплаха. Казал, че само за 3 дни може да мобилизира 9 милионна армия, което е повече от населението на България. Тогава бил прекъснат от силния и звучен шамар на Тодор Живков. По думи на Людмила Живкова по лицето на турския премиер се виждали много емоции. От изненада и страх до гняв и увереност. Той бързо се свестил и спрял реакцията на охраната си. Тогава Тодор Живков му казал: не забравяй този шамар и си го припомняй всеки път, когато си помислиш подобно нещо. Турция била беззащитна в този случай. По това време България имала една от 10-те най-мощни армии в света. Въпреки че официалните данни показвали, че ракетните войски на България притежават около 200 балистични ракети, то тайните служби на Турция му давали информация, че са много повече. България заплашвала и имала всички условия и възможности да изпепели 20-те най-големи градове на огромна Турция. Въздушните сили имали способността да унищожат останалата част от турската армия, а голямото количество танкове и вертолети е могло да установи траен контрол над европейската част от турската държава. Сюлейман Демирел знаел, че не може да разчита на САЩ, водени от Джимми Картер, който наблягал на икономическата политика. След Виетнам американците не искали да чуят за друга сериозна война. Именно за това избрали президент като Картер. След тази среща Демирел останал приятел на България до края на живота си. По-късно той станал един от най-дълго управлявалите турски президенти и докато е бил във властта, Турция е била в мирни отношения с България. Коментар с редакция от Фейсбук. Тато, Бог да го прости, беше прост и народен човек, но не нагъл и винаги гледаше политиката му да бъде в защита и полза на България както с Съветския съюз така и с Турция и останалите държави. Ако беше той щеше да вземе парите, които Либия дължат, но сегашните, прасета, мишки и ризачи нямат топки. Тато щеше ли да разреши циганите да се самозабравят, не, или турците да си помислят да съдят България за възродителния процес, при положение че толкова поразии направиха, пак не. Щеше ли да разреши 240 в парламента да се лигарят и да ги хрантутим? Не, защото парламента се свикваше само и единствено за пленуми за 2-3 дни и кой откъде е. Де-факто ни управляваше един централен комитет от 20 човека и това е. Предлагам да стане и сега без тези 300, още повече, че в момента в България са останали около 5 милиона, колкото една европейска държава, която се управлява само от един кмет, а да ги хрантутим тези боклуци е кощунство. И още много, много не та. Мога да дам още примери и сравнения, но никой не чува. Не забравяйте да се абонирате за канала и да споделите с приятели. Всеки ден ще ви